Урсула фондерлайн обеща да създаде нови ресори в Европейската комисия, които да обхванат три ключови теми от дневния ти ред. От 2010 година цените на жилищата в Европейския съюз са се увеличили с 49%, а на найемите с 24%. Ръстът на доходите изостава от тях, което означава, че много домакинства изпитват затруднения да плащат найема си или да си купят нов дом. Броят на бездомните също се е увеличил повече от два пъти от 2009 година насам. Фондерлайн иска изследване на факторите за жилищната криза, както и да мобилизира инвестиции. Агресията на Русия срещу Украина и нарасналите миграционни потоци принудиха Европейския съюз да обърне поглед към своите съседи отвъд Средиземно море, за да диверсифицира енергийните източници и да ограничи броя на незаконните чужденци, влизащи на негова територия. Но тези така наречени всеобхватни партньорства са спорни поради лошите резултати на някои от страните в областта на човешките права. Фондерлайн обаче иска да следва модела на Тунис и да подписва повече такива сделки. Войната в Украина разкри пропуски в способността на Европейския съюз да се защитава, докато същевременно той се стреми да увеличи доставките на оръжия за Киев и да гарантира, че собствените му запаси ще станат възпиращо средство. Урсула фондерлайн има желание да насърчи производството на оръжия в Съюза и да стимулира съвместните покупки на оръжия и боеприпаси между 27-те страни членки.